Здравейте! Казвам се Николай Анастасов и съм собственик и основател на продуцентска компания Storyboard Studio. Благодарение на проекта Зелени умения в творческите индустрии, финансиран от Еразъм, успяхме да внедрим някои основни идеи, които тотално промениха нашия бизнес. Но по-важно е, че успяхме да променим мисленето си. Първо, дефинирахме основните проблеми. След това започнахме да работим по тях. Започнахме с най-малкото. Проблемът с чашките и чинийките в кетеринга. Закупихме за всеки наш член на екипа лично брандирана чаша и чинийка за многократна употреба. Това беше ангажимент към тях. И ангажимент, с който те да ползват чашката си, но беше и наш личен подарък. Освен, че ние демонстрирахме лично уважение към всеки от екипа си, успяхме да накараме нашия екип да се замисли. Всъщност това нещо, тази малка стъпка направи една голяма промяна. И резултатът беше отличен. По-евтини цени на кетеринг, продуцентски по-евтин продукт, но най-важното беше, че това беше първата и малка стъпка за промяна на мисленето на хората. Ние започнахме да мислим в друга посока. Сега вече знам, че нашия бизнес може да се промени и то няма да е скъпо. Напротив, то ще е евтино. В началото на обучението моят екип беше много скептичен. В края на обучението моят екип беше много ентусиазиран и то просто заради една проста истина. Благодарение на това обучение ние разбрахме, че можем да променим нашия бизнес. Можем да променим начинът си на работа. Аз като продуцент съм щастлив, че бях част от това обучение. Нямам търпение да участвам в следващия проект и да развия моите умения и на моят екип. Благодаря на всички.